вече натварихме колите, макар и с известно закъснение. Почти сме готови да тръгнем, останаха една-две коли само да се вържат и потегляме към Търново, където трябва да натоварим и седмата кола. Пътуване, автовозът вече пристигна във Варна и сега започва разтоварване, прибиране на колите в подземния паркинг, където ще нощуват и утре сутринта вече се подреждат в бокса на външния паркинг пред МОЛ Варна. Така известно закъснение и в днешната програма. Съоръженията вече са по местата си, паркинг е ограден. Сега ще направим една работна среща с ръководството на МОЛ Варна, след което изкарваме колите от подземния паркинг, където нощуваха и вече оформяме бокса. Михо 3,20, Ивката 4,20. Колкото пъти влизате по-близко до колосите, винаги хората стриква. Не се ще едно такова задърпване. Че стрил Димитър. И идете през колоса. Така и го отворите. Не е кой знае. Много ми хареса Кристиан, след това Ивката, че решиха да минат от друга страна на лампа. Много е опасно, в смисъл да не се ударите и да се прекратите там. Сърцати момчета със склонност към пазаруването. Видяхте един мол и веднага се скъсахте да пазарувате и купувате. Още веднъж аплодисменти за любезните домакини от МОЛ Варна! Дами и господа, Ивайло Алексов!
тишина. Я да ви чуя пак всички за Кристиян Ангелов. Дами и господа, да ви чуя Михаил Тоцев! Всички застават за втокачи! Сила душа! Нашия водещ Влади. Диджей Мурки! Не чуваме! Освен нещо! Аз малко изкусих! Стой!